Дени и Лина си имаха малък предконцертен ритуал, който трябваше да си изпълнят. Нещата, които никой не вижда. Айде, мяу! Айде! Мяу, Линчо! И след това дойде време на цялото шоу да започне. Каката изпя няколко песни и изчезна. И тогава дойде време на Хрис да се развихри. А тогава си пуснаха да гледат и трейлърът на наследникът. Това въобще не го очаквах! Каката най-накрая се завърна. Посвири ни на пиано. И тогава Дени се включи. С Петя се разбивахме през цялото време. Шоуто беше измислено невероятно и между песните имаше различни сценки, имаше хореографии, ленти, костюми. Беше брутално преживяване. Мама си извади най-бляскавата тениска, най-бляскавите обувки само за концерта. Концерта официално приключи. Не мога да повярвам, че всичко това приключи. Мали! Каката беше феноменална, невероятна, неповторима. Кой дошъл? Чао!